съхранявам, като се събираме, пеем тук, играем, изнасяме концерти в околните села, ходим на Априлци, на Бабан, на Копривщица, ходим навсякъде да разнасяме, да разпространяваме нашата чудесна българска песен. Аз съм в физкултурната група от 6 години някъде вече. И много обичам да идвам. Аз имам заболяване и просто ми е много приятно, като дойда тук. Те се разтушвам и се забравям за всички болки. Какво заболяване имаш? Ревматоиден артрит се засегна и сърцето и просто като дойда тук се забравям всичко. Аз съм тук от 7 години и половина в Драгановци и се чувствам щастлива, защото тук самото село ми прави да бъда щастлива и хората, които живеят в това село. В тая фолклорна група и въобще в селото се чувствам много добре, защото съм си от тук. Тук ме върна заболяването на баща ми и точковата система. И така е. Аз съм живяла в града и тук в селото, като че ли по селата хората са по-добри. В града са по-отчуждени, някак си така, по-ни си помагат. Докато в града, в селото винаги можеш да разчиташ на помощта на другите. Аз живея тук от 15 години вече става, от как сме дошли. Не съм родом от Драгановци. Аз съм от Козлодуй, Врачанско, работила съм в Габрово 50 години и след това, като се пенсионирах вече и решихме да дойдем тук. Питахме тук-таме и казаха ми, че в Драгановци е най-добре да си купи място. Казаха ми, че тук хората са най-добри, услужливи и каквото посееш, всичко става. Тук природата е хубава и въздуха е хубав. Аз поне съм работила в ацетон и когато в Габро вечно кашлях. Откакто идох тук, няма кашица, няма нищо. Излекувах се от самия въздух. Групата за изворен фолклор съществува от 2000-та година. В репертуара си има около 60 песни. Записали ги и така спечелили субсидии от Министерството на културата. Участват и в различни фолклорни фестивали у нас, но не само с пеене, а и с възстановка на стари български обичаи. В групата обаче има само двама мъже. Единият е кметът на селото, който е и председател на читалището, а другият е известен тук като Иван Певеца. Заспала Янка Яница, леле заспала Янка Яница, на майкино си колегено, на майкино си колегено. Живота ми мина почти в Габрово. Дойдох тук, защото много ми харесва това село. Купих си къща преди 8 години тук. На долния край съм наистина на селото, на главния път, но тази природа, това чудо Драгановци, погледнете, из целия Габровски окръг го няма никъде. Цяла година го било срам да дойде и да се включи в групата за изворен фолклор, защото не познавал хората. Една вечер в залата на читалището го довели колеги. Харесало му и вече 7 години не пропуска репетиция. На много места съм пял, аз имам доста награди. Имам 3 златни медала от Рожан. От Копривщица имам също награди от много турнири. Тук съвсем наскоро, преди около месец, от Варна взимах също първа награда, ходех там да пея. Дедото и бабата на бас се хванали, да излъжат двамата, 2 млади будали. Дедо Ерген да стане, мома да излъже, баба мома да стане, Ерген да си върже. Дедо хвърли брадвата, че взима бръснача, обръсна си брадата, засука мустака, засука си мустака, накриви калпака, па отиде на чешма, момите да чака. Освен песните да съм горд, че съм българин, ме прави това, че като нашата родина втора няма. Значи аз съм обиколил повече от половината Европа. Вярвайте, там не е така както тук. Европейците, например, се нямат покрай пътя градинки хубави. Европейците се нямат в къщи, такива като нас. Ние си гледаме домати, краставици, чушки, лук, такива работи. Европейците може би са малко по-напред от нас, ама по-не могат да живеят от нас. Ние сме по-задружни в живота си.
после помагаме. И шопите са го казали, че от нашото по-юбаво нема. Драгановците са по-добри от габровците, въпреки че повече от половината драгановци, сега пришелците, са габровци. Но драгановците са добри. Топли, светли хора са, отворени хора са. Значи винаги и да закъса човек, не дай Боже, посред нощ, на която и къща да похлопате, няма да ви кажат: ти кой си бе? Ами ще кажат: какво ти трябва, бе, приятели? Преди време село Драгановци се здобива и със собствена песен. Автор на текста и музиката е ръководителката на групата за изворен фолклор Рушка Пейчева. От 5 години в селото има и детска театрална група Палавници. Ами ние сме от Габрово. При баба и дядо сме тук. Ами на мен специално на село Драгановци по-ми харесва. Въздуха е по-чист, по-весело е. Аз участвам в групата от 6 години. Много ми е приятно, защото тук танцуваме, пеем, изнасяме представления. Мими, откъде си? От Габрово, но тук живея, защото много ми харесва. Сутрин с мама и тати ме закарват от село на училище и вечер се връщаме тук, защото повече ми харесва и е по-чист въздуха от Габрово. На мен тук в селото ми викат Габи Шайковата, защото на дядо ми, баща му, излизал нощем, се разхождал по улиците, просто не да крадем, просто ходил и така да обикаля, защото няма какво да прави. И просто един човек го срещна: абе, стига си, ба Иване, стига си шайкосвал, и оттам вече тръгва прякора. Аз пея, играя народни танци и обичам и ще продължавам в този план. Ти като станеш голяма, къде искаш да живееш като проект? Ами искам тук да си живея, защото ми харесва. Рушка Пейчева, освен ръководител на двете групи, е и библиотекарка в читалището. По професия е учителка, живяла в различни градове, но от 12 години е свързала съдбата си с Драгановци. Добре ми, аз съм си на мястото. Цял живот съм била сред книгите и се чувствам прекрасно, пък и даже когато ходят хората, идват за хляб, им казвам: имам много прекрасна книга, ще дойдеш ли? Добре. Така в движение даже зарибявам. Не само които дойдат тук. Такова ни е местоположението на селото, че няма проблем да отидеш на една постановка или на един рецитал на Недялко Орденов в Севлиево с Хега Шотакасян. Не ни е проблем да отидем да посетим една постановка на Нешка Робева с прекрасните момичета. Не ни липсва това, че живеем в село, не ни липсва тази среда. Преди 3 години възстановихме и църквата, която е действаща. Тя няма поп, няма и клисар. Ролята на клисаря изпълнява кмета, т.е. аз. А на големите празници носим телевизор, за да покажем Велик ден или коледните празници от службата, която се води в Александър Невски в София. А всяка неделя в 10 часа се открива църквата. Аз изнасям един кастофон с църковни мелодии и така минава. Миряните, като искат да си посетят църквата, отиват, палят си свеж, слушат музика и се прибират в къщи. Това е най-големият магазин в селото. Местните хора викат на собственика Бай Илия, независимо, че е само на 46 години, заради внушителният му външен вид. В този магазин, както и в съседни магазини в селото, дори и на други места, които познавам мои
колеги работят, нали, работещи в магазини, пазарува са повечето на версия. След като получат заплати или пенсии, разплащат и след като разплатят, мини някой други ден и пак започва същото. Не съм живял в град, пътувал съм, нали, из много градове, из България и чужбина, но тук най-много ми харесва. Просто, нали, кой от тето е роден, там най-му харесва и зато и те съм останал и те си мислят тук да живеят. Здравейте! Ja, hallo Bulgarien! Какво правите в село Драгановци и откъде сте? За сега правим почивка, иначе сме от Нидерзаксен, Ханофер. До Ханофер живеем в Гертен. В България е много по-хубаво от Германия. Аз не мога без тия скали там. Тя ги сънувам почти всяка нощ, когато съм в Германия. Как ще ми опишеш село Драгановци с няколко думи? Бяла спретната каштурка, две липи отпред. Това е. Най-старата къща в селото е на баба Пепи. Дълги години работила в пощата в Габрово. Пенсионирала се и сега се занимава с селска работа. Града пота и така има. Хапват се, сръбват се, живеят по-добре, на такмени направени, пък ние сме тук селски. Казах с нощи, селска жена и градска кокошка, че е най-страшно. То е верно. Ние тук вечно си имаме работа, и мръсна работа, вечно изцапани, но пък после си има какво да си хапнем и си е истинско. Баба Пепи намира време и за забавление и не пропуска репетиция на групата за изворен фолклор. Много добре се изкарваме в групата, но аз си пея още от училище, от ученичка, дори не ходех и на училище, пак ходех да пея. Където имаше нещо да пеене, аз съм там. След това в училище пак пеехме. След това завърших, където съм работила, навсякъде сме имали групичка, все сме си пяли. И сега тук, откато се пенсионирах, вече участвам си пак тук с нашите женички и се обичаме, и си пееме, и се разбираме. Баба Пепи не само пее, но и пише песни, които посвещава на съпруга си. Запознали се, когато тя била на 20 години. Аз бях в града. Той беше тук работеше. Върнах се по едно време, когато връщаха по селата, че няма кой да работи. И той през това време тук беше. И започнахме по седянка на така да се събираме. И аз пък много харесах. Той е малко по-хубав от мене, не е много малко. И казах, че ще го вземам аз, сега ще го лъжа аз. Той много не искаше като че ли. Но аз се събрах нещата една вечер и казвам на работата, той ще мине да дойде да си купи хляб, защото аз продавах хляб. И тръгвам с него и да не ме иска. Да, ама той пък каза, че ме иска. И вече обичаме се много. И до днес. Поскарваме се, ама обичам се. Тая стара къща, на тая стара маса, живяхме с тебе двама, 30 години. Ти богата жена ли си? О, не. Само сърцето ми е богато. Мъчим се да се оправяме. Не сме били гладни и жадни, и гори, и боси, но трудно живеем. Няма как. Но важното е, че си пеем.